Здравейте на всички, аз съм The Pro Gamer, тук с мен отново е I'm the Killer, Пържолата, I'm the Killer, Пържолата! И да, в миналия епизод само стояхме в пещерите и да, сега ще се занимаваме с къщата. Чао. Чао, казвате. Ай, чао, между другото. Чао. Няма чао. Да, сега главно ще се занимавам с къщата. Аз още не съм си оставил айтемите и намерих ми диаманти в третия епизод. Я, ай полети. Ще летиш ли? Ай лети. Лети, ай. Айде тъй. Как летиш? Айде няма да летиш. Айде няма да летиш. Айде да лети. Айде няма да летиш. Какъв се взе? Я жълна. Махай го е. Я жълна. Махай го ти е. Махай го. Наистина да се събери го и го фърли. Гледай са, взех едно. Виж нашия контейнер. Гондейнер. Гондейнер. Къде Виж си? го е, виж го нашия контейнер. Че да го направя на гейм от 0 да го килниш. Нямам с какво. Давай. Ама не дей го килва, че после ще направя нещо. Абе, я. О, това не си беше койщето на нас, бе. Тъпото койще. Само го килвам и намирам волната в него. Мале, стига ми е супер забавно, брат. От колко... Омага, виж кой имам. Виж, брат. Водата се е върнала. Трябва ни 3 легла, защото може да снимаме даже и с телко по някой път. Абе, чи? Абе, от коя вълна ползваме? Как се скривам често на хауника му с нахалник? Не виждаш какви са хубави леглата. Не са жълти. Трябва ни още легло, ай прей. Аре прейде. Аз зачуя то с къде намери вълна. Аз знаеш откъде намерих? От геймове. И от едно. Едно нещо наречено Game Mode. Гейммод. Гумот. Геймод. Гумот с компот. Геймод. Ти си гей. Мод. Що равно това? Чай, че тук... Знаеш колко кол имам. 7. Така. О, чакайте, зарядното не ми е включено. Чакайте са, батко ми да си включи зарядното. Къде съм се? Между другото, пак снимаме през нощта. Не знам защо. Тогава се съберем. Така. Зляп. Джига бигуле. Джиби. Малко ползвах от вълната аз. Че дам един... Не, нищо няма ти дам. Ти не заслужаваш. Ела да ти дам един подарък. И аз имам подарък за тебе. И аз. Дръж куче. Чап. И аз имам. Мога да си направя броня с някой? Не ми трябва тогава се! Трябва да си направя броня, разбираш ли ма кочи го? Имам начин. Имаш ли да ти се намира едно айрон?
Еми... Ама не намерих 9. Не. Кой ти каза, че не си намерил? Аре, служи ги! Едно айранчето. Не ми трябва едно айрон. Моля да служи ги да ги печем. Ще си направим брони по-лъса. Сложи ги, бе. Аре бе, човек! Сложи ги, бе. Не си сложил нищо. Виж. Не си сложил. Вижди. Не си. Виж, първо ще видиш. Няма нищо. Ай, виж, бе. Няма нищо, ето. А в честа ли, бе? Няма нищо и в честа. От кой ти каза? Няма нищо в честа. О, ето ги е. А тебе ще трябват ли брони? Добре, няма да ти брони. Да. Какво ще направим един нагръдник? Нагръдник. Ние ще направим на двамата бутушки, защото моите са Абе, кожени и сега ще гъстим ще помириш, бе. Виж, бе. Кой е чай? Какво? Сега печката с топли е проблем. Ака ме Айде се запали, бе. Ти моята печка махай се. Аз съм блок на боговете. Бог на боговете. Аз съм блок на боговете. Аре, махай ми флая. Аре? Аре? Аре, де? Ай, махай се от печката ми. Какво е? Аре, махай ми флая. О, тя Мога! Мога да си във вода. Чай, идвам за хелпа. Аз го стила към тебе. За тебе крик! спасих те. Мене си ме спаси, каза. Да. Напред си ти смотан меч, аз не си направих меч на тебе. Абе, аз влизам в къщата и хит. Аз те направих меч, защо не ползваш меча? Заспивай, бе. Мерси, че ме ост. Аз то забравих да го направя на геймът. Абе, лягай да спиш, бе. Не трябва и той да легне. Че да го направя Моля ти на да геймът. читни, бе. Аз забравих да го направя на геймът после. Не мога, той трябва и той да легне. Омага, то затвори сървъра. Написах кика, биги, мухах да не е станал. А? Май, написах... Прибрали го? Мой гъбе, сега ще му се умивам, тук много му лагвал, не може да се мръди мишката. Той да се... Спрали клипа. Ми още не съм. Спри го, бе. Трябва да ми може да го пусне. Спри го, бе. Но не мислиш ми. Аз ще играя лига. А, лига? Сериозно ли ще играеш лига? Да. Имаш ли? Да, ама само че трябва да се преинсталира в него. Сега. Добре хора, явно това ще бъде за всичко за този епизод. Малко и сигурно е станал малко кратък, ама нямам лагел на БГ Мухах и да. Ако ви хареса епизода, може да дадете лайк, ако не ви хареса, може да дадете лайк. Това беше от мен за сега, абонирайте се. Чао, чао.